Поредният международен фестивал за уличен и куклен театър "Панаир на куклите 2012" зарадва столичани с над 30 представления от родни театри и трупи от цял свят, сред които Англия, Германия, Чехия, Словения, Хърватска, Гърция, Италия. В продължение на 7 есенни дни столичани успяха да се докоснат до много и различни спектакли, заредени с емоции, вълнение, смях, въображение и да усетят силата на фантазията и магията на театралното изкуство. В 7-то издание на кукленото биенале имаше много представления за деца, но и шоу за възрастни, улични спектакли с музика, нямо кино, циркови акробатични номера, феерия с огромни сапунени балони, безброй провокации за детската и за вече порасналата публика. Голямо любопитство предизвикаха и българските постановки на куклените театри от Варна, Бургас, Пловдив, Стара Загора, Видин и София, както и проекта "Младите в театъра", представен с 3 спектакъла на тазгодишния "Панаир на куклите". Едва ли този фестивал щеше да се случи без помощта на Институт Сервантес, Италиански културен институт, Чешки културен център, Министерство на културата, Акт Унима България и Столична община. Разбира се, че този фестивал бих искала да го посветите на кандидатурата на София за Европейска столица на културата. Седмото издание включва повечето европейски театри. Този път нямаме отдалечни страни спектакли. Уличните спектакли са насочени повече към цирковото изкуство, колонада, акробатика. Спектаклите за деца се превърнаха вече в семейни, там където може и родителя и детето да гледат с най-голямо удоволствие на представление за деца. И имаме наистина и много представления специално за възрастни. Петлюви истории не играем на сцена, а се разхождаме между хората и играем нашето шоу на всякакви места. Винаги реагираме според публиката. Затова и нашето шоу няма ясна структура. Просто импровизираме на момента. Харесвам го, защото те спеш. Ми хареса. Казвам се Иван Алонсо и съм в София, за да представя акробатичното си шоу "Въздух". Циркът е като всяка друга работа. Работиш по 8 часа на ден, тренираш, твориш, но си шеф на самия себе си. Един ден можеш да тренираш 4 часа, друг ден повече.
Играл съм по целия свят. В Азия, Южна Африка, Европа. Владея езика на театъра, който е универсален език. Това е езика на клоуна. Той притежава силата на общуването с всеки един човек. Българите са като италианците и испанците. Тук зрителите са спонтанни и много щедри. В този фестивал участват много и различни хора и много различни актьорски трупи. И това разнообразие е супер. С нетърпение искаме да видим всичко от фестивалната програма. Казвам се Жожо Пикаринг и играя в трупата на Баш Стрит Театър. Обикаляме света от 20 години и за пръв път играем пред софийска публика. Много сме щастливи от този факт, че сме част от Софийския панаир на куклите. Ние намираме вдъхновение в ерата на немите филми. Бъстър Китън, Чарли Чаплин, Хауърд Лойд са наистина велики. Гледаме непрекъснато техните филми. Заимстваме някои неща, вдъхновяваме се от тяхното изкуство. Повечето от спектаклите ни са черно-бели. Чудесно е да сме тук и из целия град да има представления от различни трупи от Европа. Това вдъхва живот на вашия град по един различен начин, който иначе се случва само по телевизията. Фестивалът в София е един от най-добрите фестивали. Аз го харесвам много, защото има уникална атмосфера. Това е място, където мога да селектирам представления за хърватския куклен фестивал ПИФ. Старая се да идвам в София на всеки 2 години, за да добия представа как се развива българския куклен театър и да избера някои от хубавите чужди представления, които винаги успявам да видя тук. Tako da se uvijek može nešto izabrati. Pojďte blíž lidičky obého pohlaví, ať každý vidí, že má Francie, sladká Francie. So we are the Alpha Theatre from Pilsen. Pilsen is in the Czech Republic. Ние сме Алфа театър от Пилзен, Чехия. Пилзен е световно известен с бирата си, но не само с нея. Известен е още и с кукления си театър. Именно в Пилзен е създаден първият чешки куклен театър през 1931 година. Founded in the year 1931.
this performance, the Three Musketeers, Представлението Тримата мускетари е от онези, които можем да играем в чужди страни пред чужда публика, защото историята е добре позната по света и разбираема за широката публика. Думите са по-малко за сметка на актьорската игра. The performance of the story is understandable for everyone because there are not so many words, there are just interactions, and I hope. И аз се надявам, че публиката харесва и разбира нашите трима мускетари. Капитан де Трефил, Д'Артаньян, мушкет. Ако се съди по фестивалната програма, селекцията е много интересна. Разбира се, има много български куклен театър, което е доста интересно. Смятам, че е достойно всеки български театър да има в своя репертуар едно представление, което е базирано на българския фолклор. Знаете, куклените театри много обикаляме по света и това е начинът, в който наистина можем да популяризираме нашата музика, която е страхотна. Чуждата публика много се впечатлява от това представление, защото виждат нещо, което е от тяхния бит, например кърпите, които се превръщат в някакъв художествен факт. Насякъде, където сме ходили след представлението, са идвали хора, които са искали музиката на диск. Тоест, ние винаги сме я давали, защото по този начин знаем, че в сърцата на всички тия хора остава българщината. А в България очудващото е, че деца от 1-2 години гледат представлението. В Бургас имаме фенове, които всеки път, когато го играем, го гледат. 8-10 пъти са го гледали. Тоест това наистина си ние в кръвта и с голяма радост го играят и актьорите, и тая радост се принася и в залата. И това е най-хубавото, че едно жизнерадостно представление, което кара хората да се усмихват. So this festival in Sofia is very good opportunity for me to get closer to Bulgarian puppet art. Този фестивал в София е много добра възможност за мен да се доближа до българското куклено изкуство. Тук мога да видя нови изпълнения, нови спектакли, да се срещна с млади български кукловоди. Some new young Bulgarian puppeteers. It's also a very good opportunity. И също така този панаир на куклите е чудесна възможност да видя и някои интересни международни изпълнения, като шоуто с сапунените балони на изключително талантливия испанец Пеп Бол, което беше наистина велико. He was really great. He was really talented performer. Great. Las burbujas son frágiles. Балоните са много деликатни, много ефирни. Efímeras, se las tiene que tratar con cariño. Трябва да се отнасяш с тях с много нежност. Y en esta hacer burbujas. Открих също така, че споделянето на момента, докато работи с балона и до момента, в който той се спука, имаме с публиката един момент на съпричастност. Няма два еднакви спектакъла. Всеки един е различен, всеки един има своя живот и зависи в някаква степен и от средата, в която се поставят. Entre
de él yo. От 25 години се занимавам с сапунените балони и не мога да кажа, че конкретно за един спектакъл съм работила еди колко си време. Работя, научавам нови неща и имам 12 спектакъла общо. Този се представя за втори път на сцена, но всичките по някакъв начин са свързани. Този спектакъл обиколихме света и не сме имали проблем никъде да стигнем до публиката, до сърцата им, тъй като езика на тези ефирни и магични балони всъщност е универсален. Yo de formación soy arquitecto. По образование съм архитект. Entonces quizá he pasado de la arquitectura sólida a la arquitectura frágil. И мога да кажа в този смисъл, че от стабилната и твърда архитектура преминах към ефирната и нежна архитектура. Наблюдавам Софийския фестивал от няколко години и с радост виждам, че всяка втора година, защото се провежда като биенале, е така по-богат, по-развит. Има вече международни чуждестранни наблюдатели, селекционери от други фестивали, европейски фестивали, които тук търсят интересни спектакли за своите фестивали. Добро jutro, Pozicija! Pozdravljena, Hortenzija! Ljubici moji! Zajter prihaja! Ribe, friške ribe i ogirice na dovoja, stepene, obrace, urado i Šime, ma šime! Ma kaj imate danas kakšno friško ribo, a? Dobar dan, gospođa, imam, samo recite koju! Aj, jaz pa danes res ne bi ribe, hvala lepa! O, gospa Malja, kako ste, kaj imate mogoče liter olja? Anka, ti si kot... Potkanka! Ne. Anka, ti si kot... Sardela velikanka! Ne. Anka, ti si tako lepa! Lepanka kolovodi, lepanka kolovodi, lepanka kolovodi, lepanka kolovodi. Anka, ti si moje, ne, jaz sem tvoje, ne, jaz bi zate dal vse. A tu te žotički? Zrcace, ne snimi povej! Айде, стай сега това. Хайде, тихо. Аз съм режисьорът на този спектакъл и когато говоря аз, всички останали мълчат. Režisér i tako da kada ja pričam, oni trebaju da su tihi. A izvini. Dobro. Super, hvala. I igrali sme prvi put u Bulgarskoj. За първи път играем в България и публиката беше наистина супер. Всички пяха и това е най-важното нещо за нашето представление. Хубаво е всички да пеят, когато излизат от театъра да продължават да пеят и вкъщи да учат децата си да пеят. Учи свою децу да пева. Аз съм тук, ей там зад хълчето, не за това хълче,
зад другото хълмче. Встрани от белия път. По-близо до гората. Ето там е моята къща. Сред градина от великолепни тикви. Виждат се само тиквите. Така ме нарича тиквената фея! Селекцията е много добра, както винаги. Тук има трупи, които не можеш да видиш на други фестивали, просто защото възможностите на този фестивал наистина са по-големи. Ето един болен от лош късмет. По всичко се познава плаче, майка се и се пръшка. Ела да видиш, той нашия съсед пак реве под стурче и въздиша. Я да видя. Щом един мъж рони сълзи, значи му трябва жена. Да му ги бърже. Гледайте, мамини, и се учете. Съседе, ще ми услужите ли с щипка? Хайде, котенца! Готови ли сте? Ти! Благодаря ви, принце, че ми върнахте пантовката. Ето и другата пантовка. Само, че за какво са ми пантовки? За какво са да тия пантовки? Всеки заслужава малко щастие. Фестивала намери своето място в София. Стана част от културният афиш, изпъстрен с много събития, за да радва малки големи софиянци. Свято е за мен много интересен спектакъл. Това е за мен нов Пайва. Той наистина тук влиза в друга театрална област и психологическа област. Той вече не борави с един персонаж, който се бори сам с себе си. Има различни персонажи, има различни отношения между хората в семейството. Представлението на Дуда Паева е много интересно и различно от другите. Това не е типа театър, който аз обичам да гледам. Гледала съм няколко негови представления, някои ми харесват, други не. Той е много добър кукловод и аз харесвам да го гледам на сцената. Той е също така и добър актьор и танцор. Иначе у неговим представама он е понекад са мном напросто... По-често обаче неговите проблеми не са моите проблеми. Но винаги е интересно да видиш един негов спектакъл. Няколко сцени от този спектакъл няма да забравя. Това е сцената, в която тортата се разрязва и от нея излиза малкият човек. Някакъв спомен от разбирам от починалия муж на главната героиня.
отношението с Дуда Паева беше подарък от съдбата. Беше най-жестокото нещо, което ми се случи последните години. Съм много щастлива, че срещнах такъв човек, уникален, прекрасен. Всички тук плакахме, като си тръгна. Ние сме свикнали, тъй като нали сме куклени актьори, винаги работим за душата на персонажа, за душата на куклата и така нататък. А той ни провокира много надълбоко в нашите собствени души. Тоест, това беше едно огромно допълнение към цялото представление на целия период. В нашето семейство се молим преди хранене. Когато той работи с актьорите, им дава невероятна свобода да дават от себе си. И много ги провокира. Не обича да ги ограничава, точно обратното, и мисля, че в тези моменти, когато им дава свобода, те могат много да израснат, ако се възползват от нея. Той не само дава свобода, да търсим и да опитваме нови неща, но не се задоволява с това, което е видял, иска и още и още. Той е един, мога така да кажа образно, един вампир, който се храни с енергията, която ние влагаме в нещата, с това, което се случва на сцената. Финала, когато се появява това огромно бебе, това е просто потресаващо. Така че много съм доволна, че бях тук, видях този спектакъл и сигурно ще го препоръча и за полските фестивали да го видим и ние в Полша. Панаир на куклите. Като види човек на панаир, купува си една близалка, вози се на Виенско колело, там не дава да гради. Там доставят само удоволствие, веселие, забава. И това е целта на нашия панаир на куклите. Да няма награди, а всички да се чувстваме наистина като на един празник. Thank you.